Продължавам със седми пост за темата за Антихриста Даджал и защитата от него. Като вече тази част е за това, кой най-вероятно ще е лъжливия Месия Антихриста Даджал. Знае се, че истинският Месия Иса, алейхи селям, ще сложи край на лъжливия Месия Антихриста Даджал. Но естествено обаче това, за да се случи, ще бъдат положени огромни усилия от Иса, Исус, Мехди и тяхното обкръжение, защото те трябва да се изправят срещу най-голямото зло за човешкия род, което ще е достигнало върха на капацитета си. И тези, обкръжението на Иса, Исус и Мехди също трябва да достигнат пълния си капацитет, но естествено това, за да стане, няма да е никак лесно. Трябват усилия, отдаденост на Създателя. И това нещо трябва да стане отдалече. И ние всички, вие, може да сте от тези, които да са родители, настойници, учители, подготвящи това поколение, или пък да сме от тези, които ще подготвят това поколение. Но това нещо ще стане, иншалах. Но естествено трябват много усилия за това нещо. За да може тези най-добрите хора да се изправят срещу най-злите. Месията Даджал, това е един лъжец, измамник, който обърква умовете на хората, смесвайки доброто с злото, прикривайки истинската същност на нещата. И той също така е наречен и Месихи Даджал, лъжливия Месия Даджал. Също така е наречен Месия на заблудата. Срещал съм мнения, че той може да е също това нещо и организация или система. И сме свидетели на това нещо. И тази система ще си има един лидер. Нали? Тя ще издигне един лидер. Пратеника салалаху алейхи ва салям е казал, че злото на лъжливия Месия Даджал е по-ефективно дори от това на сатаната. Фактът, че не само пратеника на Аллах, последния пратеник, а всички други пророци без изключение са предупреждавали народите си срещу Даджала и че неговия бунт на Даджала ще е по-голям от този на фараоните и на Немрут в Вавилон и вавилонците. Поради мащаба, и ужаса на това зло на Даджала, неговите раздори, пратеника салалаху алейхи ва салям е споменал за него в прощалната си проповед. И дори самия пратеник салалаху алейхи ва салям в намазите си е чел дуата за предпазване от Антихриста Даджал и е препоръчал и на общността да го прави това нещо, да чете в намаза за предпазване от Даджал. Значи пратеника салалаху алейхи ва салям е чел тази дуа за предпазване от Даджала, пратеника на Аллах. Даджала е човек най-вероятно от еврейски произход. В хадиси се казва: Антихристът е невярващ, той е безплоден и няма да има деца, не може да влезе в Медина или в Мека. В друг хадис се казва: Антихристът е евреин, той няма да има деца, Бог му е забранил Мека и Медина.
След като Антихриста е човек, какво обаче е по-различното от другите хора? С какво е по-различно от другите хора? Значи някои казват, че Антихриста, Даджал и неговата свита имат претенциите да са хора с двама бащи, което ще видите защо, иншалах. Хора с двама бащи. Ще видите защо, иншалах. Различното от другите хора при Антихриста, Даджал и неговата свита, но специално той ще е достигнал съвършенството в служенето на шейтаните и свързването с тях. И ако всичко от обкръжението на Даджал се свързват с шейтаните, то Даджал ще е достигнал такова майсторство, че да се свързва с най-елитните шейтани, чак дори с самия Иблис. Докато неговата свита ще може да се свързва с по-ниско стоящите в иерархията на шейтаните. Доказателство, че свързването на джиновете с шейтаните, хора да се свързват с света на джиновете с шейтаните е възможно, въпреки че това е забранено, е 102 ет от сура Бакара. И аз ще ви прочета сега тук превода на имам Куртуби, защото в българския превод е друго и там има противоречие, но няма да влизам в тези неща, защото този ет е може би най-противоречивия за коментаторите. Ета гласи в превод: те, евреите, последваха онова, което сатаните измислиха против царството на Соломон, но Соломон не беше неверник. Значи евреите обвинявали Соломон, че е неверник, че неговото царство той го е управлявал чрез магия. Продължавам със ета. Нищо не беше разкрито на двамата ангели, а тези сатани бяха неверници, учещи хората на магия. Нищо не беше разкрито на двамата ангели в Вавилон, а Харут и Марут не учеха никого, докато не казаха: ние сме само изпитание, не бъдете неверници. И от тях научиха неща, които биха разделили съпруга от жена му, не можеха да навредят на никого с това, освен с позволението на Аллах, и научиха неща, които биха им навредили, а не им донесли полза. И наистина, те знаеха, че който го купи, няма да има дял в отвъдния живот. Колко лошо е това, за което се продадаха, само да бяха знаели. Тук е превод на Корана според мнението на имам Куртуби. В ета се казва: а тези сатани бяха неверници, учещи хората на магията. Значи този процес на учене, сатаните учиха хората на магия. Този процес на учене на нещо, което въпреки че е нелегитимно забранено, може да се осъществи само с контакт между джин и човек. В случая джин шейтан. И човек, който също са се сатанизирали тези хора. Естествено, в ета се посочва, че който извърши това нещо, става неверник. Тоест, най-вероятно, шейтана предупреждава: ако ти направиш това нещо, ставаш неверник. Предупреждава хората. И фактически най-вероятно самия акт на свързване между джина и шейтана е акт на неверие, на излизане от религията. В случая обаче с Даджала, самият Даджал той пък си е неверник. И за да се свърже, прави някакви по-ужасяващи неща, Аллах да пази. Друго доказателство, че Даджал има контакт с джиновете, е следния дълъг хадис в
който пратеника салалаху алейхи ва салям говори за него, част от който е: той, Даджала, ще се появи при местност между Шам и Ирак. Шам е Сирия, Палестина, където сега е изродил, и Ирак, и ще опустоши всичко отдясно и отляво. О, раби на Аллах, о хора, бъдете твърди във вярата си. Аз ще ви го опиша, нито един пророк преди мен не го е описвал. Той, Даджал, ще казва: аз съм вашият Господ, но вие не може да видите вашия Господ преди да умрете. Той Даджала е едноок, а вашият Господ не е едноок. Между двете му очи ще пише кяфир, неверник. Това ще го чете всеки вярващ човек, и който може да чете, и който не може. От неговите изпитания, че той носи със себе си рай и ада. И неговият ад всъщност е раят, а неговият рай всъщност е адът. А който бива изпитан с огъня му, нека да потърси помощ от Аллах и прочете началото на сура Пещерата. От неговите изпитания е да каже на бедуина: ако аз съживя баща ти и майка ти, ти ще засвидетелстваш ли, че аз съм твоят Господ? Човекът ще каже да. Тогава два дявола ще се покажат в лика на баща му и майка му, на човека, майката и бащата на този бедуин. Те са били починали. И Даджала казва на два джина да се преобразят в починалите родители на този бедуин. И ще му кажат: ей, синко, последвай го, той е твоят Господ. Из книгата Исус в Корана. Значи тези джинове се преобразяват в духовете на починалите по искане на Даджала. От тук следва извода, че той поддържа връзка с джиновете. Нали, както в аета се казва, че това е нещо, което го правят. И в хадиса същото нещо се посочва, че фактически Даджала има връзка с джиновете, той служи на шейтаните и шейтаните му правят услуга, като изпълняват негови желания. Дали, между другото, това нещо го правят спиритистите. Може да видите информация за спиритизма. Същото нещо правят, нали, което също е доказателство за истинността на тези хадиси, което то спиритизъм чак сега това нещо се появява. Как се свързват те казват с духове на умрели, но това са джинове, които се преобразяват в тези духове и им говорят или говорят с тях, за да могат да привлечат хората и да ги изкарат от религията. Значи в предните части беше споменато как се става този акт на свързване. Нали? Правят се разни богохулни ритуали или някакви специални ритуали, които само те, които се свързват с джиновете, с шейтаните, ги знаят. И се прави една сделка между джина и човека. Нали? Може да видите в книгата Меч срещу магии как става това нещо. Има много начини. Значи, шейтана, ако е вярващ човека, накарва го да върши такива неща. Шейтан накарва човека да върши такива неща, с които човека да излезе от религията, ако е вярващ. Но тук Даджала, той е невярващ. И когато излезе от религията и там разни богохулни неща да прави, за да шейтана да се радва, че човек е излезнал от религията, че ще влезне в ада, и в замяна на това шейтана прави услуги на човека. И това е един вид служене на шейтана, един вид договор. И тук този, който е изпълнил целта си, е шейтана. Той е изкарал човек от религията, накарал е да върши грехопадения, защото му мисли му лошото. Нали, шейтан иска човека
да отклони човека от правия път, да попадне човека в ада. Това е целта на шайтана. Да отклони човека. Обаче Даджала той е невярващ. Значи тук нещата, които ги има като информация за това как се осъществява връзката между измерението на джиновете и измерението на хората, изисква се да напусне човека религията, да излезе от вярата. Обаче тук в този случай Даджала и неговата свита, те са невярващи. И затова най-вероятно Даджала, шейтана, ги кара да извършват следващите по големина грехове. Като виждаме какви са те и нали, това, че тези събития се случиха, поне няма нужда да доказвам, че какво правят нали, системата на Даджала, за да се свържа с шейтаните. Сега този аят, сура 2, аят 102, аят 102, е много противоречив. Значи аз превода, който ще се опитам да го поместя в описанието, ще видите на Имам Куртуби, е много различен от большинството преводи. Защото в този превод ще видите, че тук няма ангелите да учат някой на магия. Защото вижте, в началото на аята се казва, че за това, че джиновете са се свързали с хората и са ги учили на магия, те са невярващи. А по-нататък в българския превод и в другите преводи много се казва, че ангелите учат хората на магия. Ето вижте как шейтаните са излезнали за това, че са учили хората на магия, а по-нататък се казва, че ангелите, които са безгрешни, учат хората на магия. И този ет е много противоречив, защото всеки смята, че изречението свършва на различно място, че започва от различно място и там вече самите съюзи се превеждат по различен начин, което съвсем изкарва друг смисъл изкарва, нали, когато изречението е с по-голяма дължина или с по-къса дължина. Затова може да видите превода, в който няма, тук вече в този превод няма никакво противоречие. Сега в следващите части ще видим, иншалах, нали, още кой е Даджала. И също така защо точно Иса алейхи селям ще има способността да убие Даджала. Точно защо той е никой друг. И също така най-голямата цел е да знаем с какво да се опитваме да се предпазваме от Даджала, за да може да подготвим, иншалах, тези чисти поколения, които да са в състояние да са от приближените на Иса и Мехди алейхи селям. Алхамдулиллахи раббил алемин. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад.